Ковчегът с ленните останки на патриарх Неофит беше внесен в патриаршеския храм малко преди 8 часа. Поклонението пред ленните му останки започна в 9 часа в патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. През целият ден миряните ще могат да отдадат почит и да се сбогуват с патриарха да бъде погребан в двора на храм Света Неделя е воля на патриарха и решение на Светия Синод. Утре сутринта ще бъде отслужена за упокойна литургия в храм Свети Александър Невски, след което ще бъде извършено опелото. Днес и утре са дни на траур в памет на негово светейшество. Националният флаг, издигнат над институциите, беше свален на половина.